Гласните звукове в български език. Кои са гласните? Гласни. А, У, О, У, Е, И. 6 и са. На брой. 6. Браво. А, Ю, Я. Не, Юа, не. Юа ли? Ю и А. Ю и Я не са. Не са. Юа. Що са? Щото са А, И, Е, Ю, Е. А, Е, О, У, Е, И. О, Е, А, Йо. Една точка. Моля? Хайде, продължавайте. 2 точки стават 28. Така. С кое действие се проверява делението? С действие. С кое действие се проверява делението? Това е много лесно. Казва. Делимо, делите частно. И как се проверява делението? Дали е вярно? С умножение. Стигате! Действие деление се проверява с умножение. Колко точки? 3. 31 на 31. Браво! Стигли въпрос. Не, да. Всяко ти тя малко. Така. Как се нарича японското изкуство за създаване на фигури от хартия без ножица или пило? Оригами. Браво! Браво! Така. Браво, бе. Браво. Кои са белите дробове на нашата планета? Това не го знаете. Белите дробове на нашата планета. Не така погледнете отзад са сетите. Какво се вижда? Хората. Не. Накрай. Растенията и горите. Продължаваме.